Здравейте, сега ще кажа влог, сега са на студията 8 или в YouTube на Аскулу. И това е 10 неща, които не знаете за Minecraft. Или 10 things you don't know about Minecraft. И нека да започваме. Първото нещо е, че този блок и този блок, всъщност този блок, от който се прави портал към Ент, не може да се направи от Crafting Table. Както и този блок, т.е. спонжа и End Portal. Не могат да се направят, а спонжа дори не знам дали може да се намери. Така, това беше първото нещо, нека да пристъпим към второто. Второто нещо е, това може би повечето хора го знаете, че Soul Sander е малко по-малък блок, отколкото другите. Причината е, че защото като стъпите от него и като отидете на някоя друга купче, виждате, че Soul Sander е някакси по-нисък. Ето. Виждате, че като пристъпите на някоя друга купче и леко се надигате. Ето. Това доказва, че Soul Sander е малко по-малко, отколкото другите. Да преминаваме към третото. Третото е, че когато направите такава постройка 3-3-3, когато и сорите отпред 3 Soul Sands, когато влезете, не може да излезете. Никак не може да излезете. Четвърто нещо. И през най-малката цепка, може да влезете в лодка или в вагонетка. Ама вагонетката се не може да слова. Ето. Опа. Чакайте, че сложих много надалеч. Ето тук. Ето. Ребе. Ето, през най-малката цепка може да влезете. Само да така се бъгва постоянно. Така. Второто нещо е. През лед не се вижда лед. Ето леда не се вижда. Но през лед не се вижда вода. Така. И още нещо. Че лавата, като гледате през айсблокчета на, да кажем, две-три купчета от лавата, се вижда, но когато ги слоите на едно купче пред лавата, тя не се вижда. Това може да се използва като капан или въобще като някоя постройка, обаче винаги се разтопява. Ето да стана бък, тук ми стана кобълстон. Стон де, нещо. Кобълстон де, седлявам. Така, следващото нещо е, че в принцип знаете, че когато сложите, т.е. когато изсипите вода, тя отива винаги при най-близката дупка, но ако да кажем сте направили втора, след като сте направили тази първа, като направите някоя промяна, която е свързана към това, например, ако направя така и ето то тръгва към другата страна, после го запълвате. И така пак. Ето, мога да чупя това и то пак вложа. Няма значение какво ще направите, но то се мога. Така, седмо нещо. Може да качите едно прасе във вагонетка, която се върти, и прасето да има седло, и като го натиснете, може да се качите отгоре. Ето, точно така. И виждате, че без проблем си карате. Да, това може да стане, напълно вероятно. Така, ръката ми се бъгна. Така, следващо нещо. Когато пуснете някоя вагонетка да върви, ето така, дърпате ръчката и виждате, че ето този път той се пресича. Това е доста интересно. Чакайте. Да бе, схванахте ми идеята. Ето, тук по същия начин тръгва и е така мога да свържете с едно. Разбрахте. Десето нещо. Когато вървите върху Soul Sand, то ви забавя. Ето, сега това е обикновено вървение.
А, това е спринт. Така. А пък ако има лед отдолу, ставате адски бавен. Погледнете само, това е спринт. Не ви лъжа. Нямам поезенка за слоу. Наистина не ви лъжа, така е. Това нещо може повечето хора да го знаят, но няма значение. И до следващото нещо се го установих сам, че ви трябват 24, точно 24 Iron Gold Later или диаманти, за да си направите броня. А ви трябват само 11 за всичките оръжия плюс хоето. Ето. И това беше за 10 things you didn't know about Minecraft. И очаквайте втората част. Дружнаме.